Оп-оп-оп! Виж какво става? Светлината разноцветна, зад платното. В средата има и такъв кръг се получи. Майко мило, половина живот ми изяда този кръг, ама направо и накрая стана много уникално. Ми хареса. За какво става въпроса? 4 лунички с кръга акцентния, с звездното небе. Тук си лежиш от леглото и се кефиш на живота. Скрития корниз нашия, най-винаги където го рекламирам, най-винаги го казвам и много хора вече ми казват: що за корниз? Защо с толкова пари трябва да плащам за този корниз? Разказвам, значи, за какво става въпроса. Корнизна ниша. Ни се вижда никой. Някой ми се обажда, ма не знам, ще се запише или не. Нищо ни се вижда. Отстрани, така, то нищо ни... Като цяло, само да го изключа и той ни се вижда. Виждате ли го? Ние го виждате. И идваш отблизо дори, пак и само тогава чак почваш да го виждаш. Слагаш си штората и пердето и чао! Довиждане, дами и господа, се получава. Държим линия.